новините днес ще видите. До 2 години Тракийски университет иска да въведе чуждоезиково обучение по всички специалности. Повдигнаха обвинение на пиян шофьор с над 2,96 промила алкохол. Изграждат спортен салон и медицински център в град Мъглиш. Подробностите сега. Уважаеми зрители, добър вечер! Гледате новините днес на телевизия Загора. 50 сигнала за паднали клони и дървета са постъпили в община Стара Загора след бурният вятър през почивните дни. 4 са пострадалите автомобили, съобщи за телевизия Загора резорният заместник кмет Радостин Танев. 3 билборда са компрометирани също от вятъра и подлежат на ремонт. Той уточни, че най-сериозните щети са отстранени още в неделя с участието на общинските звена, пожарната и доброволци. Всички сигнали са обработени, няма останали без ток населени места. В събота и неделя е имало няколко такива сигнала, днес продължава почистването на щетите. Нови 2500 студенти влизат за обучение в Тракийския университет. Интересът към магистърските програми и чуждоезиковото обучение нарастват значително. Това коментира в предаването сутрин с нас на телевизия Загора заместник ректорът по учебната част професор Нели Грозева. Нови 2500 студенти влизат за обучение в Тракийския университет през тази учебна година. Интересът към магистърските програми и чуждоезиковото обучение нараства значително. На 100% е запълнен приемът на студенти държавно обучение. В Тракийския университет се провеждат 3 кандидат студентски независими приема. Единия за бакалавър и магистър след завършено средно образование. Втория прием е за магистър след завършено висше образование. И третия прием е чуждоезиково обучение в случая на английски за специалностите медицина и ветеринарна медицина. Всичко това е приключило. Занятията на 11 септември започнаха за тези, които са след средно образование. На чуждоезиковото започна с 2 седмици по-късно, а от средата на октомври стартираха и магистърските програми. С задоволство мога да кажа, че в нашите редици се вляха общо над 2500 студенти тази година и докторанти. Да. В момента е последния прием на докторанти, т.е. цифрата ще нарасне още. За поредна година на 100% изпълнихме държавната поръчка, както в прием след средно образование, така и след висше образование за магистър. Значителен ръст от 45% има на приетите студенти чуждоезиково обучение, хуманна и ветеринарна медицина. В тези специалности се обучават студенти от над 45 държави от Европа и света. Голям е интересът към медицината от студенти на балканските държави и Великобритания, а към ветеринарната медицина от Гърция и Турция, сподели професор Нели Грозева. На какво се дължи този ръст от 45%? Първо се дължи на желанието ни като ръководство, на ръководството на медицинския, на ветеринарно-медицинския факултет, да приемем повече кандидати, да се обучават в медицина и ветеринарна медицина, тъй като амбициите на нашето ръководство и на всички колеги от университета е да увеличим броя на студентите, които се обучават до 2035 година на 15 000. Както виждаме от... Това са 5000 отгоре? Да. Да. Сега сте 10 000? Да, сега сме почти 10 000. Uh-huh. Това са 5 до 6 000 отгоре. Желанието, виждате, че демографската криза рефлектира върху броя на завършващите. Да. И за да се развиваме и да предлагаме и да увеличаваме капацитета на университета, трябва да се обърнем към страни, в които... откъдето могат да дойдат кандидати.
Поставили сме си амбициозната задача да започнем да стартираме поетапно, по възможност най-много до 2 години чуждоезиково обучение по всички специалности в университета. Стига да има желаещи да това се обучават. Това е нещо много и доста амбициозно. Амбициозно, но това е бъдещето. Ако искаме да вървим напред и да бъдем прети в рейтинги, които са на европейски, на световно ниво, това е начинът. До 2 години амбицията на ръководството на Тракийския университет, освен за хуманна и ветеринарна медицина, е да въведе чуждоезиково обучение за всички специалности. Преподавателите на Тракийския университет са на много високо ниво в своята научно-изследователска дейност и имат висока степен на чуждоезична квалификация, коментира професор Грозева. Министър-председателят академик Николай Денков и министърът на транспорта и съобщенията Георги Гвоздейков ще открият обновената ЖП гара Стара Загора. Гаровият комплекс е изцяло реновиран, като е извършен основен ремонт на приемното здание, пространството около гарата, подлезите и перонните покрития. Церемонията ще се проведе утре, 21 ноември от 17 часа. Обновяването е част от проекта реконструкция на гарови комплекси Стара Загора и Нова Загора. Той се осъществява с финансиране от оперативна програма Транспорт и транспортна инфраструктура 2014-2020. Стойността на проекта е 9 726 944 лева. Към другите новини от деня, в Мъглиш ще бъдат изградени нови физкултурен салон за децата от детска градина Камбанка, както и медицински център за комплексни интегрирани услуги в ромският квартал Свобода. Днес бе направена първа копка и отслужен водосвет от отец Димитър. Вижте репортаж от събитието. Първа копка за изграждане на физкултурен салон бе направена днес в детска градина Камбанка в град Мъглиш. Проектът е финансиран от финансовия механизъм на Европейското икономическо пространство в размер на близо 172 000 евро и дофинансиране от община Мъглиш на стойност 85 000 лева. Към детската градина Камбанка до края на идната пролет ще се изгради спортен салон, който ще бъде с иновативно спортно-техническо оборудване и методически способия. Залата ще може да се използва и за културни, музикални прояви на най-малките деца от община Мъглиш и техните родители, заяви заместник кмета Тарени Малева. В единствената детска градина в град Мъглиш се обучават около 160 деца, разпределени в 7 групи, от които едната за най-малките. Тя се посещава и от деца от село Тулово, информира директорката Светла Йоргова. В учебното заведение работят 40 учители и възпитатели, като след построяването на спортната зала ще бъдат открити още 12 работни места за учители, психолози и здравни медиатори. В ромския квартал Свобода в град Мъглиш започва строителството на медицински хъб, който ще предлага комплексни здравни и социални услуги в подкрепа на населението. Там ще се разкрият постоянни лекарски кабинети, както и ще се осигури присъствието на медиатори в ромската общност. Когато няма помощ отвън, неволята е добър помощник. И както казах и при откриването на самия проект, държавата от години, вече 6, се опитва да реализира проекта на филиала по спешна медицинска помощ в общинския център град Мъглиш. 6 години по-късно няма поставени и 2 тухли на едно от най-добрите места, които отредихме за филиала по спешна медицинска помощ, така че той продължава да се помещава в старата морално устаряла материално-техническа база. За сметка на това, по така нареченият норвежки механизъм, ние имаме възможност да изградим медицински център в квартал Свобода на общинския център град Мъглиш. Това беше едно амбициозно начинание, което виждате, че ще се случи, като много други неща, които се случват в нашата община. Става въпрос за ежедневно функциониране на 5 лекарски кабинета, педиатричен кабинет, специализирана помощ за деца и подрастващи, пулмологичен кабинет, насочен към превенция на белодробни заболявания. Знаете, че и белодробна туберкулоза, и хроничната обструктивна белодробна болест са доста чести сред жителите на този квартал, а и не само, на цялата община. Ще има ендокринологичен кабинет. Бичът на нашето съвремие се очертава да бъде захарния диабет, инсулинозависим и неинсулинозависим. Има и редица други ендокринни заболявания, които все повече поразяват
пациентите и жителите на нашата община. Четвъртия кабинет, който ще функционира акушеро-гинекологичен кабинет. Идеята е, знаете проблемите, особено сред представителите на този етнос, но тук основният акцент ще падне върху превенция на едни изключително социално значими заболявания, каквито са ракът на маточната шийка и ракът на тялото на матката. И пети кабинет, кардиологичен кабинет. За никой не е тайна, че като страна сме на второ място по съдови заболявания и то сърдечно-съдови заболявания в света. Нашата община също не прави изключение. Аз смятам, че това е наистина една изключително разумна инвестиция и тук искам да благодаря на управляващия и финансиращия орган, на норвежкия механизъм, които ни дадоха възможност да направим три изключително важни проекта. Единият е този, медицинският център, вторият е физкултурният салон към детска градина към банка в град Мъглиш, която е средищна детска градина. И третия проект ни дава възможност за първи път от 50 години на сам забележете да започнем ремонтни дейности и ремонт на Народно читалище Пробуда 1869 в град Мъглиш. Читалище и средище на духовността, която тази година ще навърши 155 години от своето основаване. Много са поводите за радост, също и за гордост. Аз съм убеден, че както много други проекти в нашата община, този също ще приключи успешно и ще завърши една прекрасна придобивка за жителите на община Мъглиш. В Мъглиш няма болница, практикуват едва 6 общо практикуващи лекари и с изграждането на този медицински център мястото ще се превърне в здравен и социален център за подкрепа на уязвими групи. На събитията присъстваха кмета доктор Душо Гавазов, заместник кмета Рени Малева, председателят на Общински съвет Мъглиш Мария Костова, строители и граждани. В периода 20-22 ноември в Стара Загора Министерство на образованието и науката организира ежегодното си събитие Дни на ученето през целия живот. То е в рамките на проект изпълнение на обновените приоритети на Европейската програма за учене на възрастни с финансовата подкрепа на Erasmus+. В програмата са предвидени различни дейности, обмен на добри и работещи практики, представяне на политики и проекти за развитие на образованието и обучението. Участие взеха представители на образователни и културни институции на държавно и местно ниво, както и на неправителствения сектор. Началото на обучителните събития бе днес, 20 ноември от 15 часа, в заседателната зала в Стара Загора на един от големите хотели. В откриването участваха Албена Михова, главен секретар на Министерството на образованието и науката и ръководител на проекта, както и Янка Такева, председател на Синдиката на българските учители и член на Националната координационна група за учене през целия живот, както и представители на местни държавни институции. Новини от прокуратурата. Районна прокуратура Стара Загора привлече като обвиняем мъж на 48 години за това, че на 15 ноември град Стара Загора е шофирал с концентрация на алкохол в кръвта с 2,96 промила. Шофьорът е бил сам в автомобила, когато е спрян за проверка от патрул на полицията в 22:40. При тестване дрегерът е отчел положителен резултат, а кръвната му проба е потвърдила промилите. Обвиняемият вече е осъждан за шофиране след употреба на алкохол. С постановление на наблюдаващия прокурор, мъжът е задържан за срок до 72 часа. По искане на районна прокуратура Стара Загора, съдът е определил мярка за неотклонение задържане под стража спрямо него. Районен съд Казанлък постанови присъда, с която наложи на 54-годишна жена от Габрово наказание в размер на 2 години лишаване от свобода, чието изпълнение отложи за срок от 4 години. Жената се е представила за банков служител, който съдейства срещу такса получаване на кредити. Подсъдимата, която е неосъждана, бе призната за виновна в това, че в периода от 7 февруари 2019 година до 2 февруари 2021 година в различни населени места, находящи се на територията на България, в условията на продължавано престъпление, на 84 пъти с цел да набави за себе си имотна облага,
е поддържала заблуждения о пострадалите, като се е представила за длъжностно лице, банков служител в чуждестранна банка с клонове в България, и че съдейства при кандидатстване за кредит на лица с лоша кредитна история в Централния кредитен регистър и с това им е причинила имотна вреда общо в размер на 6720 лева. В районен съд Казалък делото преминава по реда на съкратеното съдебно следствие, поради което първоначално определеното наказание бе намалено с една трета. В интернет сайт била публикувана обява, отнасяща се за услуга във връзка с отпускане на кредит. В обявата подсъдимата била посочена като лице за контакт, както и телефонните и номера за връзка. При разговорите РД обяснявала на пострадалите условията за отпускане на паричния заем, като едно от тях било да преведат на нейно име по EasyPay сумата от 80 лева, които да послужат за кандидатстване за обработка, легализация и превод на документи. След като пострадалите изпращали посочената сума, подсъдимата приключвала комуникацията си с тях. Присъдата подлежи на протестиране и обжалване в 15-дневен срок пред окръжен съд Стара Загора. БГ Алерт е нова система, допълваща възможностите на съществуващата национална система за ранно предупреждение и оповестяване. Тя ще позволи на компетентните държавни органи да разпространят предупредителни съобщения до населението в случай, че разполагат с достоверни данни и информация за предстоящи или случващи се бедствия или извънредни ситуации на определена територия. На 21 ноември 2023 година системата ще бъде тествана за областите Стара Загора, Ямбол, Бургас и Сливен. Съобщението, което ще получат абонатите и на трите мобилни оператора, е с определен надпис в зависимост от версията на операционната система на устройството, а звукът специфичен по стандарт, така че да привлече вниманието предвид важността на тези съобщения. В реална ситуация текстовете на съобщенията ще показват нивото на опасност, в какво се изразява тя, ще съдържат също и линк за достъп до страницата bgalert.bg, така че гражданите да получат допълнителна информация. Поетапно ще бъдат извършени тестове във всички 28 области на страната, като на 29 ноември ще бъде проведен национален тест в цялата страна. В часовия диапазон от 12 до 12.30 ще бъде излъчвано съобщение, съдържащо текст на български и английски език и ще бъде разпространявано чрез мрежите на мобилните оператори до устройства, поддържащи технологията Cell Broadcast. Получаването на съобщението на мобилното устройство се очаква да бъде еднократно и съпроводено от специфичен звук и вибрация, дори при активиран тих безшумен режим. Купата на кмета връчва на традиционно на най-добре представилият се старозагорски пилот в автомобилното състезание Писта Стара Загора тази година заслужи Кристиян Христов. Състезателят взе вице-шампионското място и в серия Туринг по време на последният кръг от националният шампионат по затворен маршрут, който се проведе в събота и неделя в града. В категорията, в която се състезава тази годишния носител на престижното отличие на кмета Живко Тодоров, първи завърши Димитър Кондев от Евко Рейсинг, а третото място заслужи Иван Алексиев от автомобилен спортен клуб Полстарс. Другото специално отличие – приз Fairplay Pilot, който е в памет на Станимира Петрова Ганева, дъщеря на 10-кратния шампион на България Георги Петров, взе Камен Василев. Близо 50 екипажа бяха част от емблематичното състезание. Пилотите показаха умения в 4 серии – Лада, Макси, Туринг и Спорт. Между обиколките, специално за публиката, имаше и запомнящо се дрифт шоу. При откриване на рали шампионата, заместник кмета на Стара Загора Павлина Делчева поздрави състезателите и им пожела безаварийно и успешно представене. Писта Стара Загора и тази година подкрепи каузата на СНЦ «Аз съм бъдещето, пазиме» за повече разум и отговорност на пътя. По време на състезанието екипи на Международния младежки център, Центъра за подкрепа за личностно развитие и местната комисия за борба с противообществените прояви на малолетни и непълнолетни напомниха, че шофирането не е игра.
Младежката кампания включва специални стикери, които бяха раздадени на място в няколко бензиностанции, но и ще бъдат давани при получаването на свидетелство за управление на МПС от сектор пътна полиция в Стара Загора. Инициативата на младите хора отбелязва и деня за възпоминание на жертвите на пътно-транспортни произшествия, който тази година е 19 ноември. Престижното автомобилно състезание с дългогодишна история. Писта Стара Загора се организира от автомобилен спортен клуб Стара Загора със съдействието на Община Стара Загора и Автомобилна федерация на България, както и подкрепата на десетки спонсори. Завършваме с съобщение. От днес понеделник от 18 часа се възстановяват утвърдените маршрути на движение на общественият транспорт по улица Генерал Гурко и булевард Свети Патриарх Евтимий. Информацията е на пресцентърът на общината. Това бяха новините днес на телевизия Загора. Бъдете с нас и утре в 19 часа. Спокойна нощ!